Читалището в Белица е място отдавна превърнало се в синоним на думата духовност. То е основано от Лука Попов Теофилов и Константин Саев през 1885 година като просветителски кръжок Зора и е съхранило повече от век ценности и традиции. Ансамбъла за народни песни и танци при Народно читалище Георги Тодоров 1885 поставя началото си в далечната 1949 година. Водеща в творческото амплоа на колектива е пиринската песен и танц. От основаването си до днес Ансамбъла за народни песни и танци е спомогнал за популяризиране на българската народна песен и танц в България и в чужбина под ръководството на Иван Попов, Исак Жулов и Венцислав Костадинов, чиято цел е да се съхрани и популяризира фолклорното богатство на България. През 1952 година става окръжен първенец под вещото ръководство на неговите първооснователи Стоил Кошов, Максим Попов. Когато постъпих на работа, имаше мъжка група, която се състояше около 6 члена, 6 човека, които пееха към мъжката група и 4-5 жени към женската фолклорна група. Аз реших да увелича мъжката фолклорна група, като в момента тя наброява 12 човека. Имаме много младо попълнение към мъжката група. 8-9 човека вече са певци, с които работим много добре и за мен те са много добри певци. Женската фолклорна група също я увеличих с 2 жени. Какво мога да кажа друго? Ходили сме на участия, няколко пъти имаме участие в Република Северна Македония. Тук в нашата околия сме участвали с мъжката фолклорна група в Разлог, в село Баня, на различни певчески конкурси, като за тези участия имаме плакети, имаме грамоти.